Zabranjeno je za kolo jezdači. Какво беше това? Да не са експлозивите. Не разтоварили? Твой ред беше. Леле, това са експлозиви. Вие сте кухи, кратуни, неудачници, мекотели. Как можах да се захвана точно с вас, непрокопсаници такива? Имах възможности, да, имах. Но край с това. Край, край, край. Хванете ги. Какво чакате? Доведете ги тук. Пусни ме. Пусни ме. Веднага. Глупаво псе. Разкарай се. Лони, как можа да оставиш глупавото куче да те нападне? Да се скрием в храстите. Подай ми скейтборда. Спрете! Не може да го карате тук. Обърнете! Страхотно, Фрида! Помощ! Не мога да плувам! Само да изляза! Такава глоба ще ти наложа, че свят ще ти се завие! Всичко приключи! Край! Край с мен! Не мога повече! Край! Ваш ли е този микробус? Деца, вие по-добре си вървете. Нямате работа тук. Ей, ние ги хванахме. Това е измамата с Мега Витал. Тези хора са измамници. Не сте ли ги гледали по телевизията? Каква е тази работа с Мега Витал? Казвате, че е измама? Жена ми го използва. Този човек е един от тях. Вие елате с нас. Ще трябва да поговорим с родителите ви. Нищо не сме направили. Не ме наранявайте! Моля ви!